Крумов. Днес играем Майнкрафт, чейтнатата. И аз съм... Ще да кажа, че аз съм направил сервер. Изтеглих го. Ще играем да скачем. Не знам как се казва. Нещо странно беше името. И така. Така. Това е да си нали, да не ме разбира. Оп, чакай. Да. Много съм зле. Така. Уоу. Аре, стига, аз то джъмп не мога да направя. Много съм зле. Там не знам какво има. Ще видим после. Ама нагоре ни очаква доста дълъг път. Май. Не. Ще ми се го прелета. Мъщра. Добре, само за този джъмп ще ползвам флай. Аре бе, лети. Сети се. Изключваме. Имам нормална версия без чит. Fucking shit. Добре, да. Ще си го почвам от начало. Аз съм честен, нищо, че имам читната версия. За малко си помислих, че ще го мина. Тук пише. Добре. Не, връщам се там. Не мога повече. Много се нервия. Тук. Само да изключа това. Хоп. Holy shit. О, майка. И ако чувате едно това са едни финките. Ако ги знаете. То на тук ли има купче? Fuck you. Добре, ще се връщаме до там, защото ще губим така много време. Къде бях? Така. О, боже. Бърках се. Само да изключа. Не! Защо не искаш да... Мама ми. Така, не искам да мамя много. Аз дори не искам много. Въобще не искам, ама... Мама... Значи... Тук ще почна, защото се изнервих много. Не, това ще ме разбие се. Абе... Ако ме питате от кога играя Майнкрафт, отдавна. Изключих ли го? Не. Така, мина. И ще си заобиколим. Значи оставаше и да падна.
Оставаше и да падна. Ето тук мога да падна. Като мен. Щях да падна. Добре. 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 Оле, майко! Мавре мия. Качваме се. Идваме. Тук ли бяхме? Тук бяхме. Сключваме. Не! Клипа ще бъде 14 минути. И нещо, може би. Оп. Нали го изключих? Не. О, боже, когато ми потрябва, аз съм го изключил. Извинявам се, че така съм доста зле. И тук ще го направя. Добре. Супер, че се планах тук. Така. Тук ма дупка. И това как? Минахме на по-горно ниво. Сана. Тук нагоре. Окей. И знаеш, че фейлвам много. Това няма да мога. Не! Що казах? От тук ли? Не, да ще го прелетим. Ще го мина така, защото ми... И това ще мина така. Не. Това ще оставаме тук. Окей. Майка! Извинете. Извинявам се за всички думи, които съм продумал в клиповете ми, за което се дразна много. Графиката на клиповете ми е малко, лоша. Някои клипове е доста... Само къде сме? Сега как да умея на това, бе? Пак съм с телефон. Майка. Гахти. След 1-2 години да фак. Много съм зле, много. Аре, бе. След 1-2 години клиповете ще бъдат по-добри. Нищо. Спокойно. Нищо не е станало. Спокойно. Спокойно.
взема замята всичко. Много съм нервен. Да. Абе, тя... От тук тръгвам. Не издържам вече. Не издържам. Къде бяхме, на майка? Не бе. Тук знам на къде сме. Само да ви покажа, да разгледаме. Тук. Къде беше това? С стълбите. Никой. И от тук. Аре бе. Аре бе. Не, ще го затворя. Да, добре. И са... Да спиме. Ай. Яка вечер. Днес ще направя клип как мина цяли ми ден. Един мой. Какво правя, що правя. Повечето време... Ето къде ще го поставя. Ще мина всичко е така на летене. Да видим какво има там. Защото съм... Чакай. Така. Минахме едно ниво така. Ей, пичове, мисля това да от мен. Май, това ще от мен. Я това светли ли са? Да, свети. Оп. Стой. Уич. Ми, пичове, това ще от мен. Дян с клипа е харесал, subscribe, дайте. Subscribe, абонирайте се. Ако ви е харесал клипа, дайте един лайк. Ако не ви е харесал, дайте дизлайк. Мисля това от мен. Пичове, бай-бай. Like that.